Тръгваме лека по лека. Не, трябва да се чистим. Айде, няма да тръгваме веднага. Айде, отидете да си поиграете. Ти ще още набира и тогава. Нямам нищо против този ден, на детето. Имаш, ходиш ли да поръчиш на мама една бира, той да платиш на пръчка? Ден на детето, освен това, такъв хубав бренд, че аз